случите един амалит звука на мобилните устройства. И да започнем с третата последна вечер на Джобния фестивал. Програмата е много интересна. Първо ще направим ред преглед на събитията, които са се случили до сега. Изложбите, които стоят подредени на стената, на стените ни. Какво дъното беше... Дениса Михайлова. Дениса Михайлова, фотографии. Следващите неща, сега всъщност трябва да говорим за тях тази вечер. Иван Димитров е автора, той участва за 7 или 8 път, трябва да проверим в архивите. Картините на платна, които са. Той участва вече няколко пъти и ние имаме така удоволствието да следим как творческия му път се развиват нещата. Съжалявам, че го няма тук. Той е само художник, който с много труд и работа и участие в много изложби и в крайна сметка е станал член на Съюза на художниците. Не обучава, но експериментира и може да видите нещата. Аз лично го наблюдавам в няколко галерии, но се подават картините в София. Много съжалявам, че го няма, защото той можеше да ни разкаже наживо как всъщност прави снимки през деня, после през собствен филтър се ги представя нощни тези картини. Всъщност тези сините картини са неща, които... Това най-вече авторското в него, това преобръщане, съвременните хора го правят на компютъра си, слагат някакви филтри, експериментират, докато той се го представя това нещо и после се го рисува сам. За мен това е нещо, което най-много ме впечатлява в него. После тук следва изложбата във ъгъла пет неща, които са много интересни. Аз се познавам като Буря, иначе името е Буряна... Пандова. Това са нейни рисунки, които тя прави на тефтер. И понеже обича да експериментира с нощта на откриването, който не е бил, това е една техника, при която тя сваля изображението от хартията и го пренася върху, трансферира, точната дума, и тя я употреби, върху дървена основа и се вижда отдолу дървото и отгоре рисунката, която е била върху хартията. Има такива техники, може и погледнете, много са интересни. Следва постоянната ни изложба, която е с откриването на джобния фестивал. Тогава слушах и тези джобчета и в тях участниците, които участваха в първия фестивал, изваждаха конечно обичайно, което носят в джобчетата си. Всъщност това е нашата, там долу са подредени, експозиция от самите участници, кой какво е имал. Аз имах количка, да виждам, за да бъде. Иначе джобчетата стоят. И понеже Иван Димитров нямаше с неговото представене, но следващия ни автор Ванда е тук. Ванда е сега, само ще те извикам да представиш изложбата, която продължава и долу в мазето. Но както направихме една ретроспекция, ще извикам директора на фестивала Светослав Николов, който да каже няколко думи. И само да ви кажа, че в мазето, освен на Ванда изложбата, има Пауло Оконе, една инсталация в залата с окновите. Той тази вечер ще има и перформанс, който ще се случи тук след 8.15, мисля, че беше. Така че, след това заповядай, да кажеш няколко думи. Здравейте, много ви благодаря първо, че сте тук с нас тази вечер. Това е трета, последна вечер. Малко ми е тъжно, от друга страна съм леко изморен. Но пък се опитвам да съм много усмихнат и позитивен и съм сигурен, че ще бъде една страхотна вечер. Това, което исках да допълня само е, че Иван Димитров сигурно ще дойде по-късно в вечерта, така че ако имате нужда и някакви въпроси, може да се обърнете към него. Първата и последната картина са едно и също място, може да ги видите, ден и нощ, с различни сцени, които се развиват на този нощта и през деня, така че това е нещото. Светлини и сенки е в дъното на Дени Михайлова и така, очаквайте много хубави неща. Душата ми е стон по стихове на Пейо Яворов. Мони Веков е тук при нас тази вечер, ще се представя с гласа на Георги Гайтариков.
По-късно ще имате възможност да видите първото от серията прожекции, които ние ще направим в ателието. Това е на KineDoc, документална платформа за източноевропейско документално кино. Така че ще може да видите готин филм. Деси и Силвето, които също ще ни представят, тяхното произведение, както и Катето с Никол. Отзад, здравейте, помахваме. Така че ще бъде много интересно, много се радвам, че сме тук, много надежда давам и така и да се... Денис да не забравим, Денис, който ще бъде накрая, ще завърши с готино DJ Party, се отпуснем, ще пинем и ще закрием фестивал. Благодаря много, да си ръкопляскаме всички!